Ама видите, аз имам ламинатор, да не се... Да го делям и така пак? Не. Чакайте го ставам. Той върви върт, не е като тайна или други области обикновено и това е неговата предност. Какъв е маргарин? За лисното тесто. Он е по-твърд, има висока точка на копене и затова се користи за лисното тесто, не виното. Обично маргарин отмък и се разпущайки го размекна тестото. Ще ми деба. Когато ти работим лисното тесто, че имаме как да се обработят маргарина. Сега това е като да се види разлика между кива и тази по-такива, ще се вика комерциално. И как нещо се гледа? Да, като това ясно, както ти трябва още малко да бъде. Ето, поти малко постои. Ето така си. Не може да си. Ето така. И сега аз поставям на ламинатора, иначе може и начин да се направя. Ама аз видейки имам си... Те може да се случи това, да може да само случи. Което и не е ладно. Не,